Здравейте, хора! В днешното видео ще ви покажа 5 тайни места в Brookhaven. Надявам се клипа да ви хареса. И сега се наместете удобно някъде на дивана, на стола или където да е. И ви пожелавам приятно гледане. Сега... Първото тайно място беше у поликлиниката. У болницата де. Ей тук. И трябва някак сега се качим, ама аз не мога. Трябва не. Отивам от задния вход. Що те полезно? Ето. Казвало се, че тук е имало лаборатория. Или дори има човек. Сега. Второто тайно място. Е тук в гроба. И като почукате, зловещо. Третото тайно място е... Изчекайте. Ей, тук трябва да се спомняме на къща. И къщата трябва да бъде... Ето, изчакайте. Ей, тая. Добре. Вижте, тук сте на щангата. Махате си къщата. И щангата ви остава на вас. Това е третия. Сега отиваме на четвъртото място. Четвъртото място... Първо трябва да отидем... Ето е тук. Вот. Тук ли трябваше? Май не. Чакайте тук да видя. Не. Вот преди беше тук. Сама секунда. Добре. Хора, видеото ще бъде 7 минути. Би трябвало да вземе на книга, може би я няма. Вижте, е тук различни коли, всичко е. Сега отиваме на другото скришно място. На четвъртото. То общо ще бъдат 7 скришни места. Ейко. Някой слегна сейфа. Сега отиваме на другото скришно място. И ей го. Петото скалично място.
И хора, петото скрешно място сега отиваме. Петото скрешно място ще бъде в... Чакайте да гледам. Хора, петото скрешно място също да ви го покажа. То е в полицията. Ей, тук отиваме. И е тук. Сега отиваме към шестото. Ето е. Не искаш място, просто чимбук. Сега отиваме към седмото. Седмото ще е... Чакайте да влеза, хора. Седмото... няма да бъде чак 7 минути, колкото е... минути. Изчакайте час, правите вече къде е. Тук какви скришни места вече. Да, е там в църквата. Отиваме. И тук, както виждате, е го мистер Брукхейвън на снимката. И да. И хора, надявам се клипове да ви е харесал. Ако е така, абонирайте ми се за канала и дайте един мощен лайк. И чао от мен.